Шеф Джизи готви! Как ще правим, хора? Този клип го правя поради 2000 гледания, които стигаха в YouTube и обещанието, което направих. Така, днес ще ви покажа някакъв рандом шит, който ще сготвим. Добре, нека да започнем с яйцата. Чукаме първото яйце и го сипаме в това. Почнем с второто яйце. О, шит! Малко пропуснах. Карай. И стресва яйце. Така, яйцата са готови. Добре, сега сипам захарта. И слагаме захар. Добре. Сипах цялата захар. Сега взимам вилиста и започваме да бъркаме. Започва са една много яка жълта смес. И ако някой може да види жълта смес, мисля, че изглежда доста добре. Няма да падне, че кое е точно. И да уляхме майната му. Така, сега отиваме към бакпулвера. Слагаме малко бакпулвер. Надяваме да стане добре. Слагаме малко, разбира се. Цак. Още малко. Добре, няма значение, това ще свърши работа. Почваме да бъркаме. Добре, сместа продължава да е готина. След бакпулвера, който сложихме. Така, сега смятам да сложим малко ванилева захар. Ванилевата захар ще предаде много хубав аромат и сладост и ванилева такова на захарта. На сместа, естествено. Така, още малко. Добре, мисля, че е добре. Сега продължавам да бъркам, да се получи една хубава смес, да няма грудки вътре и да е гладка. Добре, сместа почва да се получава. Яйцата сега време е да сложим брашното, което е много важно. Ще сложим една чаша приблизително брашно. Мисля, че е добре. Слагаме брашното. И сега започваме да бъркаме до добра смес. Надяваме да се получи, защото не прилича на нищо. Holy shit. Добре, бъркаме. Малко повече може би трябва. Добре, получава се нещо, което не прилича на нищо. И мисля, че забравям нещо. Да, мисля, че е време. Трябва да взема млякото. Така, млякото. Holy shit. Аз сложих само шибани яйца, захар, а сместа ми стана зелена. Holy fucking shit! Аз това нещо трябва да го ям. Боже господи! Как? Добре, майната му и така ще стане. Под такова. Надявам се да е хубаво. Така, слагаме малко мляко. Да видим. Млякото ми не е отворено. Така, малко разляхме, но няма значение. Така, слагаме малко мляко. Мисля, че е достатъчно. Така, и продължаваме да бъркаме до добра смес. И понеже сместа почне да става доста рядка, смятам да сложа още малко брашно, защото брашното ми не е достатъчно. Слагам малко брашно. Така, продължаваме, смятам да сложа още малко брашно, защото сместа още не е достатъчно гъста. Holy shit, тя е зелена. Добре, сега ще пия малко млекце, защото нещо ми се припи. Holy shit. Така, малко трябва да се сбърша. Така, продължавам с бъркането. Още малко брашно ще долеем, ще досипем, да кажа. Така, мисля, че почва да се получава.
И след малко ще започна, ще отида да загрея фурната, след като смесата е готова. И е време за какао. Ще сложим малко какао. Добре, зелената смес мисля, че почна да се сгъстява малко по малко. И мирише доста добре. Доста добре. Слагам още малко брашно. Доста добре. Получава се. Надявам се да е вкусно. Бъркаме и продължаваме да бъркаме. Шеф Джизи се измори. Добре. Така. Мисля, че е време да сложим малко какао за мирис. I'm in love with the cocoa. Holy shit. Това изглежда много яко. Така. И е време да изсипем нашата смес в формата. Но преди след като изсипем във формата, или не, първо смятам да пусна фурната, което е по-добрият вариант. Пускам фурната и сместа почне да бълбука, това е хубаво. Може би е доста добра. И отивам да пусна фурната. Така. Мисля, че фурната е добре, готова е. И е време да започнем да продължаваме. Така. Добре, сега добавям още брашно, защото ми се струва доста рядка. Добре, оставих сместа за буквално да отида до фурната и тя, след като справих да бъркам, тя се получи по-рядка, не знам каква е причината. Сместа продължава да ми бъде рядка, но няма ще трябва да добавям още брашно, което означава, че ще си бъде още малко. Ако съм го разбъркал, ще сложа още малко захар. Така слагам още малко захар. Майната му сложа всичката захар. Holy shit. Да, аз мисля, почна да се получава много добре. И консистенцията е доста добра. И всичко почна да се получава много добре. Независимо, че беше доста рядка, вече почна да добива вид, който е добър за нещо вкусно. Така смятам да го опитам. Да, наистина е доста добро. Много добро вкус. Независимо от всичко, че е зелено. И мисля, че е време да изсипя сместа в формата. И смятам да пърка още малко. Мисля, че сместа наистина вече почва да става добра. Странното е, ще видя дали е добро на захар. Да, но не мога да разбера защо има шиба вкус на алкохол. Мамка му, аз не слагам шиба на алкохол. От такова. Така, изсипвам сместа в формата, нека да се вижда по-добре от камерата. Изсипвам сместа във формата. Прецизно, бавно и красиво. Както ги разсипвам с спират-лория. Бързо и лесно. След като съм сложил малко смес, ще добавя от неща вкус за настроение. Добавя едно бомбонче, 2 бомбончета, 3 бомбончета, цялата кутия. Мисля, че е доста добра. И добавям с сместа. Дори остана още един бомбон за мен. Няма повече говори за мен, майната му, не трябва повече. И започвам да слагам още смес. Уау, имаш нещо зелено, голямо парче. Може би е, да се надяваме, че е парче от брашно. И изсипвам цялата смес.
Мисля, че идеш доста добре. След малко ще го покажа на камерата. Изсипвам всичко. Доста добър зелен кекс. Не знам защо е зелен, но е вкусен. Поне за сега. И опирам сместа. И е време за да сложим нашето произведение изкуство във фурната. Добре, сега аз вкарвам сместа, ето може да покажа на камерата, сместа изглежда доста добра, с добра консистенция. И е време да я сложим във фурната и да изчакаме приблизително 30, ще видим колко минути, за колко ще стане, защото е зелена. Слагаме я и holy shit, отваряме фурната и чакаме нашият кек да се стане. Така, ами нашето кекче е готово, отваряме фурната и проверяваме кекчето. Ето го нашето кекче. Мисля, че вече е доста добро, с доста добър цвят, загоряло и перфектно. Оставяме го да изстива и ще го разрежем с нашият нож. Добре, време е за последния и финален штрих. Слагаме пудра захар. И още малко пудра захар. Така, добре, готови сме. И е време за нашето разрязване. Така. Перфектно. Нашият кек се получава много добре, може да видите жълчият му красив цвят. Жълчият му красив цвят. Holy shit. Кексът е много добър. И това е нашия кекс, сега ще го наредим добре в чинията. Ето го нашият кекс. Красив, изящен и вкусен. Красив, изящен и вкусен. Така, време да опитаме нашето парче от нашия хубав кекс. Така. Започваме в момента къде е стената. И дами и господа, това е най-хубавия кекс, с който сте опитвали през живота си.